Здравейте! В днешното видео ще ви дам още едно място, в което можете да търсите квартира и също така ще ви покажа как. Но преди това искам да благодаря, че гледате видеата, наистина много ми значи. Освен това бих искала да разбера, понеже аз работя като администратор в моята фирма и постоянно използвам Excel. И тук почти навсякъде всъщност се използва тая програма. Не само в офиси, а също така чак и в някои складища и така нататък. Та бих искала да направя няколко видеа с най-основните неща, които се използват и чак повече от основни, значи тези, които аз използвам на дневна база. И мисля, че биха били от помощ. Ако има интерес, ще се радвам да ми напишете в коментарите, за да мога да ги направя. Та, хайде към видеото! И така, допълнителното място, за което научих преди около месец, че можете да търсите квартира, за което вероятно доста от вас вече знаят, но за тези, които не знаят, вярвам, че ще бъде от помощ, е Marketplace на Facebook. Обработващата се включва. Всъщност едно момче, което дойде преди няколко месеца, ми потвърди, че откакто е дошъл, най-вече квартира си е намирал на Marketplace и че всъщност ако търсиш само стая, много по-лесно е да намериш чрез Marketplace, отколкото през Daftai. Доколкото чух, повечето от квартирите там са за временно настаняване, но със сигурност можете да намерите и за постоянно. Сега ще ви покажа как се търси и какво да гледате. Значи във Facebook под Marketplace, тук от лявата страна, отивате към Property for Rent, имоти под наем. Като първо трябва да си изберете района, който търсите. Значи аз в момента имам Дъблин, Ирландия и 65 км около тая ерия. Значи това е огромно пространство, нека го направим малко по-малко. Аз, например, тук ще напиша Тала. И ще го направя 20 км около Тала, да кажем. Значи имате апартаменти под наем, флатс под наем, къщи под наем и така нататък. След това можете да си ограничите и сумата за наем, значи от до. След това разбира се колко стаи, колко бани, тип на имота, значи флат, апартамент, къща, само стая. И така нататък. Сега в момента ни показва всички квартири в този район, значи 20 км около Тала. Аз лично не бих се ограничавала да цъпвам само на апартаменти или само на къщи или само на флатс, а бих оставила да ни покаже всичко, както в момента го имаме. И сега, нали, гледаме какви квартири са достъпни. Да кажем, цъкваме на първата. И тук сега можете да прочетете за какво става на въпрос. Отивате под описание, description, и ето тук под See More кликвате, за да можете да видите всичко какво е написано. Двойна стая под наем, стаята не включва сметките. В къщата в момента живеят трима човека. Така, нищо не пише дали приемат само един човек в тая стая или става и двойка. Така че отивате под Message Seller, т.е. пратете съобщение на наемодателя и тук им пишете, ако вие, например, сте двойка, дали приемат двойки, също така можете да напишете горе-долу имат ли представа колко са сметките на човек или на двойка на месец и също така дали стаята е за временно или за постоянно. Сега ще погледнем една по-ефтина, да видим защо е толкова ефтина, например ето тази 540. Значи стая под наем 540 на месец, значи пак описание. Пише, че имат място в една от стаите, която има своя баня. Аз лично тук бих питала доста въпроси, защото не е обяснено доста добре, в смисъл такъв дали има още един човек в тази стая или каква е ситуацията. Това може би е стаята, но не съм 100% сигурна. Така че аз лично бих питала дали стаята е само за един човек. Да погледнем още една по-ефтина стая, ето например тук. Shared place in one double bedroom room for one month. Значи тук специфично пише, че е за един месец стаята. Shared place, това значи, че фактически трябва да делиш с друг човек двойно легло, което е малко чудно, но да. Както виждате, пише, че с друго момче от Индия делиш стаята на месец. Да, предполагам, че това на никой не би му пасвало. Да видим друга, пак по-ефтина стая. Значи да кажем ето тази 600 евро. Едно легло с баня. Only female, значи пише само за момичета. И пише, че стаята всъщност се дели с някой друг, значи вероятно има още едно допълнително легло в същата стая. И това е, както виждате, не е никаква философия. Има доста квартири, колкото аз виждам.
Сега, естествено, трябва да кандидатствате за колкото се може повече, да намерите нещо колкото се може по-добре и по-евтино за вас. Успех и до скоро виждане! Ако ви хареса видеото, дайте му един лайк. Ако имате допълнителни въпроси, свободно пишете в коментарите и ще се видим в следващото. Чао!